Така, точно. Броени мигове, уважаеми зрители, ни делят от втората част на това видеото. Частта с трагедията. Искам да кажа, че като мина първия скок, ние се успокоихме всички. Разбира се, той беше тестван вече 2 дни. Но ние се успокоихме, че няма да има проблем. Абе, ти като ми кажа, че Сашо го е взел без проблем, и аз днес изгледах това видео за първи път, като видях какви салта прави Сашо след първоначалния му опит да се хване в мрежата, не знам, много страшно изглежда. Вито, ти си първо спортен журналист бил 2 години, второ с теб сме направили едно предаване с много игри, разбира се, не чак толкова страшни. Предвещава ли скока на Сашо това, което се случи според тебе? Ами, начина по който той се завъртя, първо не знам дали обърнахте внимание, обаче от едната камера се видя, че той още при стигането до мрежата беше сигурно на половин метър от горната дъска, която държи въпросната мрежа. Това с дъската е изчислено, да знаеш. Само да ти кажа, въпросът е, че така изглежда. И илюзия от ъгъла на снимане. Вероятно. Да. Първо илюзия. Второ, това е GoPro-то, което му е на главата, което е на метър над тялото му. От другата камера, която беше долу някъде, вероятно, може да е от ракурса, но изглеждаше първо това опасно. Второ, превъртането му. Асано е един от хората, които се справят най-добре изобщо от цялата група. Той се справи на всички видове изпитания. 43 секунди по-малко от времето. Така че той е много добър пример за това какво очаква останалите. И си изглежда страшно. Без майтап, просто ръка, си изглежда, че много изглежда страшно. Абе. Да. Не, наистина ти ми казах, че не ти изглежда толкова страшно. Не. Чак толкова. Помня, че ти казах, че ме е страх. колко да не е страшно. Покрива на тази сграда е на 33 метра височина. Те летат, по тях няма абсолютно нищо. Верно, не, 3-4 метра. Аз това, което питах, че не мога да си представя някой път, гледайки нещо по телевизията, ти изглежда много по-страшно, отколкото всъщност е. Или не ти изглежда страшно, тук на мен изглежда много страшно. За мен това е най-отвратителното, което съм гледала и в двата сезона. Кое е обратно? Кажи, какво мислиш? По принцип е точно обратното. Доста по-страшно, отколкото изглежда. Почти всяка мисия е много страшно. Да, особено като си високо изглежда горе. Да. Тази изглежда. Това, което се случва, според те, предвещава ли това, което ще стане, ще видят само след секунди зрителите? Не знам, ама... На мен ми се разлупка сърцето само докато гледам. Мен би ме било страх. Предстои да видиш нещо... Казах, че не ме беше страх от почти всички миси. На тази определено щях... Ама парашута нищо не те държи. Летиш на един ковчег. Самото изхвърляне, това самото е ужасно. Самото изхвърляне и падаш от 3500 метра. А да не говорим за броенето. Проблеми, то е малко като гилотината. Най-отвратителният момент е Андрей, който с дрезгавия си глас брои от 3 към 1. И он е човек... Ако искаш до година, ще извикаме Райна Кабайванска. Да, идеално. Но на теб много хубаво ти се получава. Им вкарваш просто това, е като у нея деца седени на стола и първо им пускат само едно за разширяване на вените. Тогава е, това е гласа на Андрей и след това е за другото. Тестовите пилоти на изтребителите, които на подобни машинарии ги проверяват за съжливост. Нека да видим. Мен ме шокира това, че е 13. Винаги съм знаел, че е 13, нали, имам си го и в графика. На много места по света, феталния ден не е петък 13, а вторник 13. Мисля, че Испания е една от тия страни. А петък 13 е само в България, защото ние сме изключително суеверни. Обърна внимание, че е 13 и аз просто викам, това не е истина. Така, след малко продължаваме с втори участник, който се включи в тази битка. Това е Ивайло Бакалова. Как се случи всичко? Защо се случи? Ужасът и болката в очите на Ивайла, както и на всички свидетели на този тежък инцидент. Ще само видите... да кажа, от началото до края не откъснати някакви моменти, просто цялата последователност, целият разказ. Всичко, пък и въпросът дали тя е картицата след напускането и всичко това ще видим след рекламите по ТВ7.